Не се страхувай с авто и водещ Васил Василев на 19 февруари. Очаквайте! Приписват на Ванга думите «България ке тръгне напред, когато се намерят костите на Левски». Има ли надежда и какво може да крие това предсказание? Напуска ли Америка Европа и какво може да означава това? Защо пропада страната ни? Къде са виновните? Гледайте ни! Това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.